Здравейте, банда, това е Комари Клуб подкаст, аз съм Иван Кирков. Аз съм Филип. Аз съм Стоян. Добре, днес си говорим за... Давай. Значи, какво си мислех? Може ли да ни дадете някакво обяснение, защо хората, като седат на кафе и си изваждат цигарите, телефон... Абе, дете си изпразват така, че аз говорите мога, човек на маса. Аз знам, аз го правя. Защото дънките ми се надуват супер много и ми убива. Убива ми в мене. Убива ми в мен. Е, сега в момента просто нямам искаш портфел. Да ти е по-лесно. Не. Просто не искам да ми е в джобовете, е, така е да ми убива. Целият ден ти е в джобовете. Да, обаче като си прав е по друг начин. Като седнеш и почва може да ти може би това проблем идва от хората с големите телефони. Примерно аз като съм с малък телефон, никой да, не... Да, мое е 7+. И затова, примерно, много често ходя с раница, въпреки че нямам нужда от раница. Просто си слагам телефон. Сега за кратците, да много не гледат този подкаст, ама там си слагам телефона, портфел. Супер як. Ама винаги предвижда, че има хипер много пари. Не знам защо има винаги толкова много пари в портфела ти, човек. В смисъл, аз в момента съм без нито левче в джоба си. Само просто за да не харча. Между това ми е новия... Е така, винаги като излизам, излизам без пари в момента. И обаче, съответно, не си взимам нещо ефтино отвън. Да ям, ами се прибирам и скам за кой не си взех пари да взема нещо и си поръчвам храна и плащам допълнително 3 лева за доставка. Така ще не е добра теория. Аз много мразя доставките на храна. Защото доставката на храна, значи ти си плащаш, все едно го ядеш в заведението, пък го ядеш вкъщи, което може да си сготвиш нещо. Е супер, не нужно да плащаш толкова много, като да я знам. Може да си вземеш един хляб и едно сирене, да ядеш една седмица. И общо взето, затова, ако нещо се поръчвам, искам да отида и да седна в заведението и да ползвам тази услуга, която... Мен заведението ми е много гадно, човек, аз много мразя заведения. Защото е някаква социална среда и аз не знам. Винаги имам чувство, че ме гледа човек как ям. Ми не те гледат. Знам, че ме гледат, обаче аз затова много мразя да ям пред хора. Това ми е едно от не фобия ми и такова почти към фобия отива. Просто не мога да ям, човек. Аз дори като съм с приятелката ми, не мога тя да седи срещу мен да ям. Трябва да стои до мен. Аз установих, че имам в... Защото ние пък постоянно ядем на заведение и съм установил, че имам нещо като OCD и има в заведението определени места, на които мога да седна аз. Е, да, в дъното, до стената. Да, обаче с гръб към стената. Е, да. С гръб да. Към стената и... Защото аз обичам да гледам към... другите хора. Аз не обичам да ме гледат мене. Аз супер много внимавам заради брадата. Да не се омажа. Да, това е доста. И само седя така и първото, къде са салфетките. Не? Веднага проверя. Абе, ти кога последно си се бръснал? Ти сигурно изглеждаш мега нелепо. С много къса брада. Кога последно си бил? Или без брада въобще? Значи без брада въобще не съм бил от... 4 години сигурно. Сигурно причаш на червено бобче. Сега като моята брада, кога си бил последно? Когато съм се обръснал и съм почнал да си пускам на вас. Е такава, като тя моята брада не е много гъста, човек. Тя просто е дълга и аз вече си да. така я стрижа, че ти тя е почнал да изглежда гъста. Ти доста косат, между другото. Доста косат? Това също да. Е вярно. Ами, защото виж, той е почти обръснат, да. Почти гола глава, пък му е мега черно си. О, не. Това е тотално друг човек. Причаш на човек, който се казва християн. Там. Фак! В смисъл, нищо още състоян няма там. Фак! Някакво зло, добре изглеждащо момче, изглеждаш така е. Такова, забелязал съм обаче, че се познавам винаги човек. Без значение колко предавам, колко се едно такова, защото носа и вежите са много специфични. Да, много специфичен човек. Няма как да ме сбъркаш. Ай, аз се обръсни вежите, е така просто за... Ай да видим как ще изглежда човек. Знаеш колко ще е яко. Кой набор си? Ще е абсурдно, 9-3. 9-3. Аз съм майндфъкнат. Той е бепчо. Аз имам един казус за вас. Е това, знаеш от колко време се чудя. 100% има логично обяснение, което ми обягва, но както е. Така, лесбийките. Сега, защо се правят да изглеждат на мъже, когато искат други жени да ги харесват, други жени, които харесват жени да ги харесват? Аз си мисля, че защото едната е фул
лесбийка, а другата е borderline добре, лесбийка. Сега, най-често срещаната обаче двойка лесбийки са от две момичета, които причат на момчета. Не, най-често срещаната е едната да е мацка, другата да е момче. Добре, едната, която е мацката, да. Тя пак реално, ако е мацка, или харесва момчета, или харесва момичета. Да, обаче или е объркана и аз, защото експериментирах, защото исках да разбера повече за добре, себе си. Добре, и тя ако осъзнае, че реално харесва, ако осъзнае, окей, аз явно съм лесбийка и харесвам жени, тя няма да харесва жена, която прича мъж. Ами не, защото тя е, да, аз явно съм лесбийка, ето вижте, лесбийка съм, вижте, имам гадже жена, нали, така, обаче не се замисля, че не е лесбийка, защото гаджето е жена и всъщност е едно мъж. Е, добре, мъж. Не, смисъл, легит лесбийк се вече 5 години знае, че е лесбийка. Няма ли да свичне към момиче, не знам, което... имаме ли момиче, което се чувства лесбийка? Или е лесбийка. Или... а не, защото това наистина не мога да разбера, човек. Аз виждам навсякъде двойки момичета, които просто изглеждат като момчета. И си казвам, окей, добре, просто отиди и спи с момче или бъди момиче и... Не знам, ме е супер много макефът е такива по-мъжкарани момичета, и които да знам, по... супер пичове са. Не, мен макефът просто не мога да го разбера цялото това нещо, смисъл, не мога да разбера защо трябва да се правиш на момче, да изглеждаш като момче, за да те харесва момиче, което харесва момичета. Не правиш нещо съзнателно. Макар, че аз си давам сметка все повече, че аз си мисля, че много от нещата се случват несъзнателно, а хората страшно много неща правят съзнателно. Примерно аз ти бях казал за, за тези тактики за small talk, да речем. Винаги съм си мислил, че ти или можеш с момичета да говориш, или не можеш да говориш с тях и просто не ти идва отвътре. И вече знам колко съм бил тъп през цялото време, защото има толкова много литература. Да. Ти реално можеш да заучиш 10 неща и да ти става абсолютно всеки път да ти се получава. Да, обаче това си ти и ти си осъзнат човек. Знаеш колко много неосъзнати хора има. Смисъл, ама може ли на 3-4 години да го осъзнаят, да, това нещо? Човек. Знаеш колко хора няма го осъзнаят до края на живота. Смисъл, това не е нормално. И може би е, защото аз като бях малък нямаше в интернет толкова много инфо. Нямаше и интернет всеки. И нямаше такива полезни. Общо взето интернета беше само вируси и порно снимки. Които бяха вируси. Това, да, мисло, поне имаш порно снимки. Търсачката беше Yahoo и Alta Vista, човек. Да, да. Търсачките бяха Yahoo и Alta Vista, които, каквото и да търсиш, как да намираш си готвя нещо мусака, друго. Намираш, ето тук, сега ще разбереш. Ето, най-добрата тази... мусака е тук. Само кликни на този линк да даунлоднеш хубавата рецепта. Тази гола мацка е готвила мусака някога. Да? И стегли тази снимка. И стегли този екзе файл, за да разбереш всичко за мусаката, което ти е необходимо. Мусака екзе. Да. Колко удобно. И винаги е така, всичко свършва с... порно и вирус. Да, реално беше така, да. Ама не, той аз тогава съм нямал някакви литератури. Така, мен страха, че аз като малък имах много голям страх, че нямам с какво си говоря с приятел. Примерно имам си вече приятелка и проще ни свърша темите и ще ми ще мълчим. И това винаги ме е било, реално винаги awkward не съм е пушвал да се развивам като човек. И винаги е така, свикам, окей, за да не стане awkward, аз трябва да казвам някакви неща. Обаче не мога да казвам някакви неща, които звучат като small talk. Mm-hmm. Само за да го правя. Трябва да измисля други неща, които... И реално сам съм си правил доста от тези глупости, без да знам, без да има аз интернет. Аз пък глупостите открих така. Значи аз никога не съм знал, че можеш да четеш и да се информираш как да говориш, как да се такаваш. Обаче, примерно в 6-ти клас бях супер лузър. Ма супер лузър. И от някъде някакви простоти, мега простотиите бях научил и не ги казваш тук там и се получава, че се баси душата на компания. И всъщност тогава научих силата на простотиите така и на глупостите. Примерно тия мръсните стихотворения, нали? Щом пикаеш тънка струя, значи ти е тънък хуя. Да. Ала всеки знае, с хуй дебел, лесно се пикай. Това в 6-ти клас съм го научил, човек. Ти си бил като първото дете, което е гледал порно. Реално аз да винаги е различно и винаги дава някоя информация. Аз бях ти скал от 5 годишен, да. Аз от първи или втори клас в Ягода, защото имах видео
И големите идваха при мен и гледахме видео в... А тогава мислиш, че е грешно? Не. Не, нали? Не. Аз гледах порно, докато баба ми готвеше на, на тераста, аз си пусках порно канала и си гледах и викам, сега знам, че сигурно... Нямаше порно канали аз като бях, имаше ами, само видео, трябва да имаш нас... и някой трябва да донесе касетка. И, и бяхме приятели с видеотеката, защото аз им носих от Стара Загора, те ми... Факт, човек, колко схема джискато. Значи, в Ягода видеотеката ми даваха много пари видеотека, касетки. В Ягода. Да. И ми даваха пари касетки. Даха ми пари касетки, за да може, като отида на училище в понеделник, ми дава примерно 6 касетки празни. И аз с един приятел Роман от другия вход вземам от Старозагорската видеотека новите яки филми, които са. Презаписвам ги на тези касетки, дето ми ги е дал пича, и в петък отивам в Ягода за петък, събота и неделя и му ги нося. А даваше ли ти пари? Ами той ми даваше пари да си найма касетите. Ясно. Даваше ми касети и ми даваше там да си правя каквото си искам. Най- примерно даваше ни порно, даваше ни да цъкаме на тези гричките с ръчките, да, които са. Най- пък то това е достатъчно. Най- в смисъл... тия игрите с ръчките, човек, бяха ебаси. Това колко годишен си бил, като си го правил? Това съм бил втори-трети клас някъде. Втори-трети клас. И това ми е, може би, първия бизнес, който съм... Да, ти от малък се развил като бизнесмен, човек. Аз това съм забелязал също, че има хора, които още от ранна възраст и така просто се развиват като бизнесмени поради стечение на обстоятелства. Аз в 8-ми подготвителен, не, защото продавах учебници, учебниците си моите, плюс не, на някакви да. Познати и т.н. И разбрах, че ако мога да купя всички учебници, ще бъде много добре. Обаче да. Нямаш пари за всички учебници. И за следващата година цяло лято си спестявах пари, за да мога като започне учебната година. Като почне учебната година, просто да купя на всички по-големи учебниците и да ги продам на всички по-малки. И на книжаниците. И геш, продаваш учебника с 20, ама то пиш 10. Ари, намери го за 10. Беше с... Чакай сега! Значи беше супер филм, защото точно тази година сляха да няма подготвителен клас. До този момент имаше 8-ми подготвителен и 8-ми редовен. И от този момент нататък нямаше подготвителен и които трябваше да са 8-ми и които трябваше да са 9-ти, учат по едни и същи учебници. Да. Психология и логика. Другите учебници не се покриваха, но учебниците психология и логика, плюс учебните тетрадки към тях се покриваха. И аз съм купил всичките стари. Хубаво обаче, зубрачите от целия град са изкупили от книжарниците, защото книжарниците са запасени за един клас, а пък има два класа, които учат по те учебници. В книжарниците е свършило всичко. Аз съм изкупил и в един момент, най-примерно ти си по-голям и съм ти купил абсолютно целия пакет учебници, а само психологията... Я продавам колкото съм му купил пълния пакет учебници. Значи логиката е мега печалба и всичко останало вече е в нормалните рамки на печалбата. Не, примерно математика 3 лева, история 4 лева. Логика 35 лева. Ами не, логиката беше примерно логиката 8 лева, а пък психологията 10 или 12 лева. Бахтяк. В някакъв момент това се е разчуло из даскалото. И някаква приятелка, някакви приятелки на майка ми звънят. Ало, Жулиета, абе, то сега той, моя син, си търся, пък твой син има учебник по психология, дали ще може да му го продаде? И аз записвам, нали, на кого ще продавам също учебници на другия ден, човек. И беше баси филма това, беше супер. Значи, за едно голямо междучасие бях направил някакви 150-200 кинта веднъж, което е за мен е супер новото пари. Те сега са много пари, а тогава 150... Бяха повече от заплатата на майка ми. За едно междучасие е така. А майка ми беше учителка по математика. Значи аз за едно междучасие бях направил повече отколкото учителка по математика. Аз единствено дете съм успял е така да продам
на много по-висока цена, беше в университета, там нали пак се продават учебници, които са от минали години и реално всеки си търси такъв учебник, който нищо не е писано, просто чисто учебник. Mm-hmm. Аз продавах моя с подчертано най-важното, за двойно повече пари. И всички нали минават и от подчертано, към да, подчертано е най-важното. И те, о, добре, нали, давай го. Това е супер схемата. А за пиштовите, какво сте мислили? Защото за мен винаги пиштова е бил Мяско ще пише пиштой, брат, аз ще си го науча по-бързо ще стане, нали? Еми, аз доста... Има от такива, дето пишат пиштоята, за да ги научиш. В смисъл, пишеш два дена пиштой и накрая си го научил и не ги ползваш. Ако не е формула, ако не е формула, ако е да речем урок по история, където има историка, която върви, ми хиляда пъти по-лесно ми е да науча урока, отколкото да... Да, ама ти по този начин го научаваш, докато пишеш пиштова, всъщност. Е, добре, окей, ако ще учиш, добре, обаче ако... Ох, аз нищо не знам, добре, че си направих пиштови последните три седмици тук за този урок. В Даскал никога не съм ползвал пиштови, обаче в университета там имаше група пиштови, си казваше групата, в която е така... Си продават готови пиштови ли? Не, дават ги фри, човек. Е така, текстов файл с всичко най-важно по темата. Ага. И това... което много ми подбиваше цените на учебници, но както е. И при което, нали, аз като съм на изпит, там нямаше писмени изпити. Имаше устни изпити. И ти отиваш, приписваш всичко, окей, приписал си го, нали, отиваш, сядаш пред нея и тя, окей, добре, тая тема си е писал, кажи ми за другата тема, детница е паднала, кажи ми за другата, то те питат, целият учебник всеки път и ти просто пиштова го носиш, за да се чувстваш confident, че поне нещо ще си написал и вече другото се е тази смисъл. Реално в този университет всички ползваха пиштови и нямаше никакво значение. Просто... Аз единствено пиштова за формули бих намерил смисъла, но иначе да я знам. Колко тъпи сме били като деца? В смисъл такъв, че... В днешно време, примерно, ако ми трябва нещо да науча за работата, за живота си и т.н., ще хвана една книга 200-300 страници, и тая вечер ще я прочета и ще понауча горе-долу. А тогава те 200 страници. А тогава... 2 страници на ден. По история урока ми е 2 страници или 3 страници. И е най-дългия в учебника. И е най-дългия в учебника. И ох, сега то само до утре трябва да научим цяла събота и неделя трябва да уча. Има едно и такова за най-любознателните, което никой не прочете. Как ще прочета? Аз там три изречения отгоре, брат. Да. Как? Колко тъпи сме били, човек? Много. Колко тъпи сме били като деца. Ама има едно нещо, аз осъзнах след като вече бягал в университета и примерно там е малко по-свободно, пак има някакви тъпоти да трябва да ги учиш, има някакви роди, де ти харесват. И осъзнах, че в Даскал бях известен с това, че спя в часовете постоянно общо след. В смисъл, с това бях известен и после съзнах, че това съм го правил, защото ми е било толкова тъпо човек. Казват, брат, помниш оня, Стоян. Къвто остана. Онзи пича, който спеше в някакъв човек. Чак толкова известен съм бил. Но идеята е, че аз осъзнах после, че това съм го правил само, защото аз просто съм искал да мина тия 5 часа да сме там, защото ми е ужасно тъпо това, което се случва в момента. Не знам, не, мен пък винаги ме е било интересно, Даско. Винаги съм смятал, че това е просто е така обща култура, която и аз, и винаги бях много добър и нямах нужда да уча, защото в часа слушах и попивах абсолютно всичко. Да. И после и повтарях думите на Даскалката и тя са кефи, нали? Ето Иван, слушал внимава. Аз винаги съм, винаги това ми е най-любимото, винаги Даскалката казва, нали, нещо от сорта. Е, това е нещо минимално, няма нужда да го помните, ама Ерис, кога я съм, окей, това точно това ще запомня. Точно това ще направи впечатление. Точно така, човек. Да, винаги в Даскал, дори в университета, човек, е така, точно е това за най-любознателен, само него чета човек, или примерно някакъв процент, дето никой няма да го запомни, защото е просто... По история, примерно, и то има едно проучване, което българите са произлезли от една местност, която е в там между Индия и Китай, не знам си какво.
и друга част те изпитвай. И както всички знаем, да, то най-вероятно ние българите сме произлезли от една местност. То урока е за Втората световна, обаче ти и by the way! Да, и тя супер много се кефи, да, сколкото и веднага. Ето, виждате ли, като Иван, нали? Винаги съм правил това, винаги съм чувствал мега долен и матен, като го правя, че е толкова яко човек. А другото, което правих през цялото време в Даско, през цялото време вдигах ръка. Е, да. Значи, знам, не знам. Да. Тако, да. Ви сте били бахте добрите ученици. И тя си казва, той сега Иван явно пак си го знае, не, чакай да проверя другите, които са. Аз съм правил още по-долни неща. Или съответно пък те вдига и ти не знаеш, обаче точно си прочел нещо там, нали? Ами предполагам, че е както не... Не, то това е от другия урок. Не, сега говорим за другото, нали, което такова е. Веднъж спах и се опита даскалката да ме изпита. И то до мен вижда, нали, какво е сице и реша да ми дигне ръката вместо мен. Аз само, то ми дига ръката, аз начинам, а колкото мога, към какво ме дърпаш, нали? И два-три пъти е така, накрая даскалката ме дигна, но аз се дигнах, погледнах я в очите, тя направи и се отказа да ме изпитва човек. Аз между другото винаги като... Няма такива плизвания, нали, на даска. Като знаех най-много, бях такъв, е така гледам през прозорец, примерно или нещо такова. И се прави, че не ми покажи, че ми е най-скучна част. Тя, ай, дай ти като гледаш толкова през прозореца, дай да видим ти колко знаеш. Аз съм, окей, така, този урок, го знам, перфектно. И друго, което съм правил много често е, чета следващия урок. Мисля, просто съм one step ahead. И е така, тя тръгва да ме изпитва нали нещо и аз вкарвам някаква е такава, почти не нужна информация. За любознателните от следващия. Тя е, си бая напред. А забелязали сте, че по-гарните даскали, където са ви, там си ги научаваш по-добре нещата и ти е по-лесно после. А пък там, където въобще не те изпитват и не е такова, в един момент почва, че става супер много трудно. И примерно френски на нас ни беше втори език и никога не сме учили втори език. И получаваш оценките. Обаче в един момент ти няма вече как да научиш човек, защото, защото вие учите много благодаря за този прекрасен а пък ти си на още на ABC. Винаги ми е било странно, математиката е така, изпускаш един час, нищо не знаеш вече човек, в смисъл е така. Примерно аз сега дроби не мога да деля, бе, брат. Просто е така толкова време е минало, че аз съм забрал, разбираш всичко. А пък тогава, да кажем, бях мега добър, ама просто мега-мега добър. И да кажем, изпускам един час, което се е случило, мисля, че веднъж. И е така, следващия час отивам и съм някакъв, чакай, какво сте взимали толкова, тук виша математика ли учили? На мене за първи път ми се случи, защото бях също много добър в математика и урока за логаритми. Не съм учил, не съм въобще нищо, а логаритъм е ново нещо на изцяло, което е тотално различно от предишните урод. Да, не можеш да схванеш принципа от нещо друго, да. И, и даскалката разбира, че не съм учил и не, добре, нека Иван да дойде да реши задача, пета задача от учебника. И аз човек, супер паника. И почвам да се бавя. И учебника, нали, пета задача е тук, пък е тук урока. И почвам да чета през това време и си търся там, нали, не знам си каквото ми трябвало, не знам си какво. Вървя супер бавно до това и чета само тези поленцата, които с това и по-тъмния текст. Да, не, има тъмен текст. Чета втори път, чета трети път и вече стигам до дъската и почвам да преписвам условието на задачата на дъската. И пак още веднъж чета това, преписвам условието. А това е някаква задача, която била с повишена трудност и я дала, а да решите да сте готови за следващия час. Нали, за така. И само гледам, преписвам и почвам да решавам нали, нещата и се получава човек. И става, и е, това ми беше рекорда, който съм поставил. Защото е нещо, което самото понятие ти не си го имал до този момент. Да. И почваш да го откъв. Това ми беше между другото една от темите днес. Нещо тъпо, от което сте горди.
Е, от това съм супер гор. Това ми е останало, гледай, 20 години по-късно ви го разправям и с гордост, но и с някакъв. Очаквам да се възхитите такива. Той е много як. И много се бяха. Много е готино, като дожнеш даска. В смисъл, като ги не дожнеш, като ги извъртиш, така те си мислят, че не знаят. Репликата на даскалката беше: Иване, какво се смееш, бе? Не е излез на дъската, то да се посмеем всички. С Илия си говоря и се хихикаме. И така бе, да. Най-накрая последен се смях аз, господа. Аз съм много... духа, че му от тебе шира, нали? Да. Само е така го превърсаш, да. Добре, би от какво сте такива гор? Аз съм много гор, че нищо не съм счупил, което реално от мен почти не зависи. Никой не съм счупил нещо и никой не ми е падал нокът. И наскоро си прищипах е този пръст. И виж, човек много грозно изглежда, вече 2 месеца върви това нещо. Повече. Обаче не е паднал човек. И аз бях такъв, аз съм горд с това нещо от много време. Смисъл, бая време. И си викам, фак, сега ще ми падне най-накрая нокът, бах, тъпто и човек го преживява като драма, разбираш. И само гледам, добре, то май няма падне, пак то целият е реално, в момента целият е отлепен, обаче не пада, брат. И си викам, бах, тя, ако това съм някакъв съвсем като супергерой, разбираш, и още не ми е паднал. Причам на човека орел, обаче се тая. А един приятел ми каза, че никой не си е губил ключ, което е много странно. Ох, дано скоро преди много губех. Yes. Няма да казвам нищо по темата. Няма да казвам нищо по темата. Колко аз много мразя да си нося някакви неща. Аз ме е приемно раници и връхни дрехи, защото винаги ги забравям. И затова всичко ми е постоянно в джобовете. Нали? А от какво си горд е такъв? А, за горд ми... Някаква тъпотя. Ами, сега сетих нещо за даскалата на Иван, като разпадеш. Аз съм един такъв случай с даскалата по-английски. Коя беше тя? Маджарова? Не ти е преподавана тя най-вероятно. Е, поне да я знам. Банова, говори. Не, нищо. Окей, доволен си. Сега трябва да гледам да няма нахраня, защото... Сега щях да съм много горд, ако я знаех. Ако бях казал Маджарова, да брат, Маджарова. Видя ли, аз знам да с колко сте да си това е супер тъпо нещо, от което да си горд, човек. Какво съм повече от останалите, че знам тая даскалка, примерно. Ами това е някакъв много типичен смолток, между. Можеш да си да се направиш, че знаеш тая Банова. А, Банова. Е, Банова, как е, човек? Моля и се. Първи дръжки. Още ходят с тези роклите, където. Тя ма не ходиш с роклите, ама така. Че друг период се... Справа е, значи. Да. Че долната човек! Добре, и какво? Тя е така, ме беше дигнала на някакъв текст, нали, да ме изпитва да й говоря нещо на английски, защото знае, че не съм го чел, не знам си какво. И аз заставам, почвам да говоря, нали, 20 минути говорих от часа, като аз говоря нещо и чета текста, И накрая успях, нали, 20 минути, яко говорене, и викам, тук си изкарах някаква яка оценка, и тя ка, но ху, обаче не ползва никакви изрази от този текст. Тройка. Вау. Яс, както бях някакъв мега горд. Кай с горд. Аз съм горд, значи 20 минути от нищо успях така да говоря просто. На английски до тогава не ми се беше случило. И тя просто така ма заби в земята. А най-тъпто, с което супер много хора са горди, че никога не са драйфали, като са напили, човек. А, ето, това означава, че не са пили достатъчно за да драйфат. Да. Нищо друго не може. Защото ако изпият толкова, че тялото им ще умре, ако не го издрайфат, те ще го издрайфат. Но просто не са или ще умрат. Обаче те просто не са пили толкова, за колкото да умрат. И вече много горд, че не е драйфа. Това е история в първи курс на университета. След това всички повръщат, че си казвам. Е, има супер много хора. Аз никога не драйфам. Ми изпи 3 бутилки уиски. Няма как да не го издрайфаш, защото ще умреш, ако ги изпиеш. Да. И не го издрайфа. И така, аз най-много поркам, ако се напия вече супер много и до безсъзнание. И тогава, примерно, ако се напия до блекаут, тогава мога да изпия още една-две бутилки.
и след 15 минути или 10 минути съм в кенефа и правя така наречения хеттрик. Единственото, което спира реално е винаги това граница, защото си знаеш границата къде е. Обаче като си толкова пиян, че да не ти пука, че границата идва или се е минал вече си, окей, да. И винаги е така, някой казва, аз не съм повръщал, не знам с какво, и към аре. Не, казвам. Брат, аз не повръщам. Да, аз колкото да е спя, да. Няма повърна. И винаги съм, защото ние нали играем игри само пиански, викам, аре, нали, ела, ще играем. И той по време казва, аз спирам, защото аз се знам границата. Викам, е, нали, нали, какво стана, е, брат? Никога викам, не дай да доиграем играта. Аз знам си границата. Няма такова границата. Значи никога не си се напивал като такова. Не си ли драйфал? Не си ли имал блекаут? Блекаутът по същия начин. Най-любимото ми е да не помня нищо, човек. Това ме просто живее. Това нуждата да не помниш. Аз като нищо... съм пиел в тинейджър, в тези години, тинейджър, първи, да. Втори курс, трети курс, не знам си какво. Това беше. Да се напиеш до блекаут, нищо да не помниш, да драйфаш и да се ебавате на другия ден. Да. Те да те ебават, ти обаче се ебаш пича, защото си драйфал цяла нощ, нали, не знам си какво. Е, това беше яко, че те ебават за нещо, обаче то ти не искаш тъмна, даже няма, да те ебава, да. Ами си газар, че си го направи. Ти даже искаш да това се повдигне въпрос. Аре, никой не ме ебава нещо. И това е целия са от драйфа с нощи, брат. Да. Не знам си какво, ме. Да, е толкова изпих. Е толкова изпих. Да. Ама беше две бири. Еми, две бири, ама бяха силни бири. Целият догоре. За блекаута, като спомена, сетих, аз по едно време едната пътя, с която се гордеех, е, че като пия, винаги помня какво става пеното вече. И в един момент някъде към 12-ти клас, една вечер блекаутнах и от тогава се случва, нали, като седна да пия днес на яхта, случва всеки път. Винаги това го говорихме в един подкаст, да, аз съм ти го казвал, че винаги е така, хора, които се хвалят това, че не забравят нищо, веднъж забравят ли, после става хипер лесно да забравят пак човек. Имаме един от бищенски квартирант, комата му викаме, точно заради това. Блата, на блата така му викаме, защото говори с блата. Значи, аз никога не съм напил, аз никога не забравям. И някъде 10 или 11 клас сме били и сме ошпека на едно парти и блата толкова много се напи и сам, аз ще се легна да поспинка малко на тихичко. И гледаш на терасата на плочките на земята е легнал човек и, си, и е така си е легнал и само си драйфа е така. И драйфнята му е тук, той си спи е тук. Е тук. Имам една снимка на един приятел точно такъв и клипче как той е, той заспава е така, примерно това ако е високо до тук, той е заспал на него и трябва да посрещне приятелката си на гарата след половин час. И аз му викам, Жан брат, къде се намираш, знаеш ли защо? Да, аз съм в таксито, е. Викам, как си в таксито? И той, в таксито съм, ще посрещам приятелката ми. И викам, ама брат, ти си вкъщи. Не, спокойно, аз няма да закъсня, в таксито съм. И само викам от такси, защото той наистина трябваше да я посрещне. И той вика, човек, аз не знам как съм отишъл, дали съм я посрещнал, не знам къде е тя в момента, това ми го говори на следващия ден. Помня само, че бях наистина в таксито, повръщах, изгониха ма, вървях много пеш. Вика, никаква идея няма къде съм ходил реално. И да, много след човек. Е така беше от първи до трети, четвърти курс, сигурно всяка вечер е било така, човек. Много яко. Аз имам една. А вие подобна... още не сте спрели да поркате? Не, оня ден румбата повръща вкъщи. Ама редовно... Ми не, смисъл... Колко редовно поркаш ми рядко, сега? Рядко. Веднъж на 2-3 седмици. Много рядко. Веднъж ама смисъл, за порка не до... до... Намалено от, не. От колкото от преди... В смисъл намалена частотата да, от колкото но... преди 2-3 години. Ето, да речем. Преди 2-3 години всеки петък или събота. Един път седмично. Ми, минимум. А повече от един път седмично. Най-много редовно. Съм... Кога? Като снимахме видеа за YouTube, Drinking Games видеа, всеки ден. Всеки ден. Да, защото... Колко време? Колко ами, време? Два месеца някъде. Бяхме решили, че това е мега яката идея, Drinking Games. Правим ще дейли видеа. И този да е дейли видеа, трябва всеки ден да се пияна, разбираш? Найтли поркане за дейли видеа. И това изобщо не го осъзнахме, защото това няма го като идея, защото не мога го поддържаш като... В смисъл, ти трябва да си алкохолик, разбираш? Не, ти можеш си някакъв баси човека. В смисъл, кога казвате на някой това пияница човек? Не дей да говориш с това. Ми... Това е някакъв пияница. Като винаги като го видиш, не е трезвен. В смисъл, като просто трудно можеш да говориш с него, докато е трезвен. Ага. Е така, примерно както не може да се видим, примерно да изземем двамата някъде, защото работя,
Обаче същото, защото пия. При мен аз тогава бих му казал. Аз на млад човек май не съм казал. Пиян. Не, не, не. Не можеш да го хванеш свободен от пиене. Така. При мен май на възрастта, защото ако си на 21 не може и да си ухули. Всеки ден да, пиеш, ти не си пияница. Да, и това го има. Да. Обаче ако си на 45 и всеки ден пиеш, тогава си пияница. Да, да може, може би... Да, така. Да. Даря, ако пиеш малко... колко... Един пич от общежитието и един пич, който работи в HP, примерно в това, и пият еднакво често и еднакво много компании имат и еднакво често драйфът. Да знам, на 45 години си то... определено пияница. Особено на 50 пък вече... Смисъл, може би да, включва жалко се е, и, да, жалко е. Включва се и фактора, като видиш, че дали е жалко и дали този човек му вреди някакси. Защото ти си мислиш на, този младия, да, окей, си той спи просто. Човекът е там, нищо вредно няма в това да пи по 3 литра водка на ден. Смисъл, той младия няма нищо да прави, той купона е така пръвно. Да, студент, може би и това, да... колко е сериозен дарения човек. Защото ако видиш, че той не прави неща, които са важни, нали, в битието му, примерно да работи, за да пие, алкохолик или пияница. Ама алкохолик е по-сериозно. Мисъл, нали? Да. Пияница. Алкохолик и пияница са... Алкохолик е човек с проблем. Еми пияница е човек с проблем. Еми... Даже пияницата обикновено алкохолик без къща. Ако пиеш много... Алкохолик, който си няма къща, е пияница вече. Ако пиеш много, ма това примерно ти пече на работата. Някога. Да. Не знам как това се случи, защото аз не знам как се работи пиян, честно. Да. Това е абсурдно просто. Но ако прием, примерно, че не ти пече, тогава къв си. Сутринта да отидеш... Аз много съм пиян. А? Не, нищо. Хол си от предния ден? Ми от преди един час. Е, добре, в смисъл сношен си, до 6 часа сте запивали и сега трябва да отидеш на работа. 7, да, на работа. Това е нормално. Но да станеш в 6 часа, защото в 7 си на работа. И ставаш 6 часа, бам, 1 литър ракика и се чуваш на работа. Не? И на работата си имаш пълтенцата. И си казваш, чакай само. Да, някакъв клиент, чакай само. Секунда, да, къде? Защото всеки му се е налагал, нали, партвал е с някакви приятели до 6 часа и трябва да... Не знаеш, ключът ти значение, окей, само една биричка, защото тръса на... Да, да, това е винаги. Най-сериозните напивания стават, ако кажеш... Няма да пия. Брат, та вечер няма пия, само аз малко. Пък винаги знам, че се напия. Смисъл, никой, това много мразя, една бира и защото търся на работа. Брат, дошъл за да пиеш. Смисъл, пиеш на работа с всички, но някой трябва да умре. И това е смисъл. Винаги като събираме с приятели, някой трябва да умре. Просто и тогава свършва купона, някой като умре, двама даже като умрат. И просто другите им става тъпо, такова скучно. Не искам никой да пия с него. Но е яко, човек, но е яко. Сега път тръмбата направо се унищожи, човек. Е така. А той държи бая между държи другото. Държи бая, обаче го пръснахме някакви игри, измислихме дженга, която обаче не е нормалната дженга, нали? Ами ти слагаш едно купче и го слагаш както искаш. Строителна дженга, да. Не разрушителна, да, дженга. Да, и другия слага както иска, и, нали? Когато се събори дженгата, пиеш толкова колкото се събори, отделял на две. И примерно ние сме до 15, трябва да пиеш 7 чаши бира, защото си съборил, нали, 15. Човек направо се унищожихме, а това вече беше като румбата беше припаднал. Другото, румбата всяка игра така завършва, всяка пиянска игра завършва, той губещ. Ами смисъл, да, да, ти човек. Ти виждали си да спечели пиянска игра, румбата? Не. Аз съм играл един път пиянска игра, ама то беше малко форсното, защото се прибирам в общежитието и те някакви хора пият там просто. Mm-hmm. И аз бях сръбнал доста стабилно така и викам, пичо, аз няма да игра с вас, само е така малко ще дремна и както има една маса хора пият, аз седя дрема. И по едно време се събудих е такъв и реших, че я ще игра тази игра. И не помня много след това, да ти кажа честно. Мен това помня най-макив. Първата врътка и оттам нататък. Първия ви блекаут в живота. Кога и какво се случва? Ама блекаут да не помниш, да или, не помниш. Или да си припаднал? Да. Защото аз съм клубирал и помня всичко. До момента, в който клубирал. Блекаут е да не помниш. Да не помниш. Значи мога да знам, че е бил гимназията, но не помня какво се става. Нова година. Моя? А да, нова година. Нова година имахме всички от компанията едновременно първия си блекаут.
и беше най-забавният 1 януари ever, защото отивахме на той един Давид, който човек, той Давид е най-скучният човек, който приема може да познаваш. Той приема математика, само математика му е в главата, по цял ден учи, нищо не прави, до тогава си нямаше приятелка и отиваме човек на някаква вила и чувам, ние пием нали някакви пиански игри, естествено играем и чувам Давид е гол. Към кой Давид? Защото абсурда е нашия, вашия Давид. Към как така ще е гол е, слизам долу, той се бил съблякал чисто гол. Ние бяхме в някакъв хотел в лобито и там танцували някакви хора и той се блякал чисто гол пред тях. И обаче го няма и само чувам всички говорят за него, него го няма. Викам, къде е Давид? Горе с мацка. Викам, човек, аре бабките до тук, Давид е горе с мацка. И влизам горе в една стая човек, той е така захапал лицето, буквално беше захапал лицето на една и лижи човек, е тук носа до горната устна, е това и беше захапал от лицето и лижи такъв, и аз такъв, окей, само затварям вратата и викам хора, наистина Давид. Беше ли гол? Не, само от кръста нагоре. Ага. И викам... А така гол ли е бил Давид? Не, чисто гол, но ага. Тогава явно... се беше облякал. И... Че беше облякал се за отбането. После разбирам от това момиче, с което беше, че тя е тръгнала да се гримира, той се е съблякал чисто гол, докато тя се гримира, обаче не осъзнаващ, че тя се гримира в огледало и той е зад нея. И тя вижда абсолютно всичко. И му е казала, просто се обличи. Той явно през това време слязал да танцува долу. Облякал се. И тя се е казал, чакай, готин беше. Да, човек, и някак си това е бачкал. После той отчел при някаква друга и казал, айде да ми направиш една свирка. Тя му е забила един шамар. Той човек, аз тотално различен като се напие винаги и като се напие му казваме Били. Били е пиян, Давид е трезвен. Аз се напих, целувах се с приятелката тогавашната на... В смисъл, те тая вечер тръгнаха с най-добрия ми приятел. Аз целувах първи с нея и... Кринч алърт. Аз целувах първи с нея и той после я целува и тръгнаха. И на следващия никой си нямаше идея какво се е случвало. Абе, много е гадно, приятеля ти да ходи с момиче, което си целувал или Що? Си е бал или нещо е такова. Не. Що? Супер гадно е, човек. Окей. Аз няма много погледна на приятеля да си получи. Що бе, човек? А пък дори не си виновен, защото си го правил преди да, това, примерно. Да. Обаче... Сега вече всеки път, като излезете заедно и го гледаш с поглед, брат, това от сега е бал човек. Не, то беше такова смисъл, тип всеки се целуваш с всеки без това. Смисъл, да я знам. Беше някакво странно. И на следващия ден никой не помняше цялата история и просто е така пасвахме някакви парченца. Да, това е най-якото на пианството. На другия ден, като се съберете и събирате парчета от пъза. Брат, ние май хохме. Да, човек! Да, аз се... А най-яко е после след 3 дена намираш някакво клипче на... Аз съм бил с фотоапараци, клип от 20 минути, което нищо общо с тези истории, които сме се разказвали. Просто същата история, още по-преувеличена, разбираш ли? Аз имам супер параноята, защото пениса ми супер много може да варира зависимост от състоянията. И примерно си викам, добре, ако се напоркам и съм чисто гол, обаче пениса ми се е свил до минималното възможно състояние, което съм го виждал. Е така. Това ще умра от срам, човек, разбираш? И примерно, като съм бил в блекаута е така и е това постоянно ме е гождал. Сега в добра форма ли са, ми е бил пениса или в най-срамната форма, която съм бил? Защото примерно, излизаш от басейна... Кажеш, че ти си го правил това така ли? А? В смисъл, показваш се гол, като си бил в блекаут. Ами не точно, ама горе-долу да речем. А ти да не си от тия хора, ти варят тъшаци и викат дъщата ми тъшаци. Не съм такъв. Ага. Обаче се е случвало, когато съм се пробличал или нещо е такова. Ага. И съм си мислил... В центъра на Стара Загора. И съм си мислил сега, дали в добро? Обаче ме е бил срам да попитам е така. Аз винаги като съм пианика трябва да пикая или нещо да правя на по-публично място. И винаги първо се надървям, мисловно, и после малко пирам ми спадне и говаря. И за някаква, ако някаква види сега... Трябва винаги да се покажа в добра. Да. Кое е най-странното публично място, къде сте пикали? Ууу.
Явно си пика на някакво супер странно публично място. Не, аз не, не, аз не съм, аз не съм пика на страни. Имам едно, което ме е срам да го кажа тук. Айде, кажу. Не. Айде, аз кажа. Няма да го кажа. Айде, не, кажу, не. Айде, не. Айде, не. Добре, аз се изпиках. Значи, на един от приятели там пак ярах някакви пиански игри. И той има такава огромна бетонна мивка в двора си. И аз просто реших да се изпиках. Първо реших се изсера там, но после реших, че ще започна с пикаене и просто изпиках там, навих всичките ми приятели да се изпикаем едновременно там. Изпикахме се и на следващата сутрин... се запушила мивката и пикнята е вътре. Не. И гледаш на следващата сутрин, събуждаме се и баба му вика, пикаеш в мивката. И аз така на тебе, бе! Да, и аз... Не, и тя... Ами съседката от другия блок ми каза, че се пикава в мивката ми, аз... А ние бяхме 4 души, как точно мен явно казва с кадровото... Кадровото, да, високото момче. Това ме е, може би, най-гадното място, на което съм пикал. И църква. Не. Ама то там се тая. Не е много. Как в църква? Не, в църква, на стената. Да, това и аз съм го правил. Ти? Аре срам, дай срамото. Фонтан. Във фонтан? Във фонтан съм. Във фонтан съм повръщал само. Бе, представяш си повърнята как... Да, и на следващия ден, след като аз повръщах фонтана, имаше водни войни във Варна. На фонтана! Значи, принципно, пичове, във фонтан не влизайте да се таковате, защото не сме ние единствените. Даже ние сме от най-свестните май в града. Ай, как се е случило да пикаш във фонтана? Еми супер пиян човек. То тече вода, заребяваш се. Идват ти някакви идеи, говориш с приятели. Те са подкрепящи моите приятели, които... Дай, Ваня, това е супер идея, брат. Мисля, че с това ще преуспеш живота. Да. И параноята ми беше дали камерите, които са, защото има някакви банки и работи наоколо, дали... Но това ли е най-срамното, което щеш? Да. Това е най-срамното, на което съм така. Някой момиче дойде така, о, сега ще кажа нещо много мръсно. Да. Иначе, от нас, като съм правил партията, страшно много приятели, защото аз живея на 12-я етаж в Стара Загора. Да. И терасата ми е от тия старите, където отгоре е с такова, от тия гадните стъкла, дето не можеш да ги щупиш, дето са вътре с жички. Да. Отгоре е такова стъкло, отдолу е това фейк керамидите, където... Кой ме питаше дали съм виждал, дали съм имал наоколо си от това, което е азбест ли се казва или какво се казва? Не, канцерогенно такова. Азбест. Азбест. Да, ама какво? Еми долната част на терасата ми беше с такова. Горната беше с това стъкло, долната с това канцерогенното. Да. Ма не знаех, че е канцерогенно. И всичките супер пияните... И отиват да пикаят от това, обаче той е на ниско, нали? Той е примерно е тук. И всички обичаха да пикаят от 12-тия етаж. Да, ето, се е яко, да. А ти? Най-срамното място? Беше в Пловдив човек в един вход посред бял ден. Това е име. Защото ние сме пътували от Стара Загора Пловдив с влака. И примерно вече няколко келеша ма съм стискали час и нещо, разбираш. Отделно, защото ние пием бири в влака. Да. И решаваме сега къде. Пичовете намериха един вход на някаква улица, ето не минават никакви хора, човек. И минаха там, примерно бяхме два на трима човека, аз ставам последен. И аз като шадраван просто. Да. Разчупвам се и чувам, тия са хилят нещо. И знаеш, почват някакви хора да минават по улицата. Една жена даже погледна във входа и не се срещнаха погледите. Обаче аз няма как да направя нищо. Смисъл, то просто си излиза. Едно към едно история, човек. Е така, то пак беше посред бял ден и ние сме мега пияни. И това, и само, нали, отивам... Играхме на Pokemon Go, обаче колкото пъти метнеш и не оцелиш, пиеш 3 пъти. So, ако не оцелиш, пиеш 3 пъти. Ако не го хванеш, ако го хванеш и избяга, пиеш 5 пъти. И само, нали, аз съм мега гигапиан по едно време и мега много ми се пикае човека, сме в центъра на Варна, няма къде да се изпикае. Викам, окей, тук има и ни улички, ще пикаем някъде. Някакво заведение, човек. Ами мен винаги ми е много окор да питам да не ползвам. Страх заведение съвсем скоро, в което не ям.
И нали знаете, има такива входове, които, в смисъл, той е така е като подлещи входа и една врата. И е скрито, и няма хора, и викам на това моя приятел, викам, ако някой видиш, че мине, просто извикай нещо. И аз пикая такъв, пикая, а той също ме пикая някакъв друг един, защото гледа, и някаква жена минава покрай мен, зад гърба ми, влиза във входа, и ми казва, браво, браво, и аз... аз какво направя, човек, вече, смисъл, аз така и... че съжалявам. И какво, като се срава там? Ами нищо, супер гадно е така заведението, не си му клиент, обаче супер много те е напънал човек и трябва нямаш избор повече. Влизаш само, свършваш си работа и излизаш. Сега аз искам да им остава там 1-2 лева или да я знам, че съм им ползвал туалетната. И съм приготвил, обаче пък супер awkward да им кажеш, ей ти 2 лева. Даже не им дадах и парите. Зато едно рово туалетна хартия. И беше супер, супер кринч и такова. Да, мен ми е много... Е такива ситуации са ми толкова кринджи, awkward човек. Аз имам, не знам, имам някакви комплекси, явно всичко ми е неловко, човек. Примерно влизам в, ако трябва да ползвам туалетна, толкова ми се е наложил, че я ползвам туалетна в ресторант, който не ползвам, и ми е най-неловко нещо, само е така, със сведена глава вървят така до туалет, даже не питам къде е, просто отивам. Да, все носи някакъв клиент отвън от градината, който просто си влиза е така. Обаче аз бях такъв клиент от градината, който просто си влиза да, до кенефа, обаче няма градина. Обаче страница и няма градина в това зимно заведение. Аз е така дълго време да си лафя с някакви случайни хора, примерно на гише някъде, ми беше много awkward и какво реших да правя, просто заставам и се опитам хората и те да се почувстват awkward, защото отиваме така и почвам, здравейте, нещо искам да направя, и така видя такъв щастлив, виждам как на тях не става притеснато и към окей, така вече играм наравно. О, не мога, аз толкова ме неловко, всичко ме неловко, човек. И се замислям колко лесно е да говориш пред някаква огромна публика. И колко неловко е да говориш с един човек. Просто е така. Да. Това е отвратително. Ти супер добре се справяш. Да, ама не, ама ме е неловко, разбираш ли? Ама ме е неловко. Вътрешно, да. Обаче не го показваш. Умирам, външно. Да, вътрешно умирам. Аз също вътрешно ми е адски притеснително да говоря с малко хора и никога не знам какво да им кажа. Аз съм си взел сега книжки, сега ще чета, сега ще стана мастър на Small Talk. Идвате, ще си говорите с мен всички. Да. Така е, едно на едно. Ужас, само представих си, човек. Аз първо, като някой ме спрямо ръцата и ми каже, гледал съм тенека и аз съм окей. Now what? So, ево, аз... Шба, мастър на Small Talk сега. Да. Е, така с някакви рандъм хора по улицата по един час. А вас спират ли някакви рандъм хора? Спира, да. Не е 100% много повече. Между другото, много често ме спират от подкаста в момента и всички са много различни човек. Аз си мислех, че повечето от аудиторията ни са някакви лапенца. До сега само едно дете ме е спирало. Смисъл, дете, то пак не беше дете. Но само едно ме е спирало, другица примерно на 20-30 години. Хора, да я знам. Еми да, общо заето малко са ни малките, защото то е трудно да задържиш вниманието на по-млади. Да. Особено под 15, трудно може да се задържи вниманието. Гле, само глупости говорим тук един час. И ще нагледа, ама до третата минута повече. Да. Имаме и някои малки, които наглед. Вие сте най-яките малки. Ева на малките, които ни гледат, защото това е много трудно за гледане за малки. И плюс това е вложение в бъдеще, те ще ни гледат след време. Надявам се. Да, знам, но сега ако не израснат, так не ни надраснат. Да, това ще е доста тъп. А представяш си колко е гадно, примерно пак връщам за Емил Конрад. Представяш си колко му е гадно Емил Конрад, има най-голямата фен база в България. И обаче, като станат на 13 години, си казва, това беше бушит. Да, ама има нови 10 годишни. Да бе, ама си губиш постоянно е така аудиторията. Е, да. Знаете, колко годишен трябва да станеш да натраснеш подкаста, така и си кажеш, това беше за Келешевска работа, като бях на 35. Спреме около 45-50. Макар, че ние тогава сме по-големи и реално не знам. Тогава аз сигурно мисля, няма че да ни гледат пак ще говорим с ма, за, защото аз съм на 34, обаче не се чувствам на 34. Чувствам се на 20, 21, 22. Да. Нали? Някакво нормално, е такова. Да. Не мога да си кажа, аз съм... И като гледам някакви 35-36 годишни хора, гледам и тетчички е така. Е, да, тук. Да. Да, аз да, така. Да, нормално. 35-36 за мен си е някакъв чичка е така. При мен на работа, ако има някой на 20,
за мен той е вече много по-голям човек от мене. В смисъл, аз не съм на 20 за мен си. Не знам. С побеляла коса някоя, моите всичките връстници вече са да? побелели. О да, на всички им побелява косата, тебе... човек. О, фак, човек, супер странно ще е като ти побеляе косата. Да. Ти ще се бъдисваш ли? Е, да, 100%. Баща ми много бързо, в смисъл много на малка възраст му побеля косата и той в момента е с почти чисто бяла, така чисто сива коса е. Mm-hmm. Мисъл, аз ако ми побеля косата, не знам, много ще се психирам. 100% ще се при 2-3 години почна ми побеля косата. И мисъл, той е така, трябва да се вгледаш, не да го... сега няма да го видиш, защото е къса и не се вижда, но като е дълга. И е тук имам пил някакви бе... Не, мама кефче е тук си оставил стилистично два коса, ма супер дълги. Ми, това е, защото се правя сам човек и какво ти кажа, пропусна ги. И е много... много и всъщност плана ми беше днес сутринта да се оправя, ама... Най-ма кефче, вие двамата с ебаси косите се правите сами, а има някакви с косакът моята е такива, някакви плешиви, дед ход на фризор, човек. Много е странно, да. Супер странно, аз от 2006 година не съм ходил никога на фризор. Ами мен ме е странно си поверя косата на друг човек. Само на една жена във Варна си поверявам косата и то ако мога да го избегна, пак сам се постригвам. При тебе с толкова много коса, супер много ще ме е страх да не ми клъцне ухото. Особено по-бързичко чувам ножите. За спина, нали? А ти всъщност, как се подстригваш? Скъсяваш я само? Да, с ножите. Така е, гледа се в видеото. Не се гледам. Ами, без да се гледаш. Аз под душа е така, хващам и режа. Рандом. Началото е рандом, после гледам да е равно с другото рандом. No. Аз моята, нещо, защото трябва съм перфектно обръснат глава, обаче може да останеш отзад петънца е така. И е така с ръка пипам да видя дали има. Аха. Ако има още, значи трябва още с машинката. А, защо не си пуснеш само тя страна много дълго и да го правиш е така да го залезеш? Като готините счетоводители от 70-те. Мишот много трудно става, човек. Искал съм е така, ако мога за една вечер за базик да си отпусна, обаче, обаче то трябва години. Периода, в който ти е дотълга до тук и още не може да я прехвърлиш. 3 години примерно трябва да чакам, за да мога. Представяш си колко окорд периода е верно, в който ти е до тук оксата и не можеш да я. А представяш си, че те чички са скай, брат, това е супер окей, никой няма забележи, че съм пришифет, как се опрехвърна. Добре, пичове, айде да приключваме за днес. Кажете къде сте пикали на най-срамното място и с какво сте горди. И всичко по темите, които говорихме, можете да пишете долу. Айде, чао, благодарим ви, че стигнахте чак до тук в този подкаст. Обичаме ви да вчете дъвки турбо, докато ви капят. И пийте ледени сокчета. Скоро. Сега не пийте, след време пийте. И се пробвайте на Open Mic, ако решите. Чао и до скоро, обичаме. Аз като приятели. Аз съм окей.